генерал Грозданов. Моята съдба не знам как ме е облагодетелствувала. Аз съм единствената кръщелница на генерал Грозданов и много се гордея с това. От няколко дни с Ана ние сме в шок. Ние не вярваме, че това събитие предстои и ще се случи. Годините, в които живяхме, така изживяли сме ги. Много трудни неща е имало, но ние имахме много достойни родители, които ни научиха да не се оплакваме, а да се учим, да бъдем отлични ученици. Ана завърши с отличие и когато отиде да кандидатства в София, влезе точно поради това, което тя ви разказа. Тя нямаше тройка и четворка, както след това влязаха наши съученици и по-млади и по-възрастни. Аз бих искала да кажа за личността генерал Грозданов. Аз го помня, родена съм 1943 година, значи помня го след като той се върна от лагера. У нас няма да скрия, че имаше известен страх как ще бъде посрещнат кума. Моя баща, също офицер, тук е на снимката, със страхотно уважение беше към него. Като млад офицер-поручик, той отива при генерал Грозданов, без да има никаква близост с него и казва: бихте ли ми станали кум? Идвам с молба да ме кумувате. Той го погледнал, един непознат млад човек идва при него и казал: виж какво, поручик, мен негово величество не ме обича. Твоята кариера ще бъде поставена под въпрос. Това е било някъде 1942 година е сватбата на снимката на майки ни. Той казал: не, аз държа вие да ме бъдете кум. И след това те провели един разговор, баща ми обяснил, че е бедно момче, но с пълно отличие завършил гимназия и няма къде другаде да иде, освен във военното училище, защото там всичко е платено и храна и осигурена и едно висше образование. При това кръстника се подсмихнал с топлите си очи, аз така го помня, с много топли очи, и казал: ще приличаш цял на мене. И аз съм едно бедно момче, и аз завърших така военното училище. Имам една майка и една сестра, за които трябва да се грижа, и дал съгласието си да бъде кум. След като той се дошъл от лагера, аз помня, когато идваха у нас, баща ми твърдо застана и каза на майка ми: ще ги посрещаме, каквото и да бъде. Баща ми работеше само, майка ми не й даваха работа, понеже пък тя беше фабрикантска дъщеря. Посрещахме ги, кръстника беше слаб като смъртник, аз няма да го забравя. В толкова така в дрехите като смъртник, но изключително с достоинство, в много чисти дрехи, и винаги сядаше със страхотен протокол на масата. Беше удоволствие да го гледаш. Аз съвсем малка, разбира се, много се притеснявах и се страхувах да не изпусна нещо по масата, да не разлее и т.н. нататък. Трябва да ви кажа, че до този известен и легендарен мъж и моя поклон пред вас, доктор Динев, че вие направихте всичко това и даже търся с очи майка ви къде е да благодаря, че е родила такъв син. До него стоеше една много финна и много образована жена. Бабата и майката на Ана са завършили Робърт колеж в Цариград. Много силни жени. Не можете да се представите, когато са дошли след 9 септември, всичко да вземат от къщата им. Всички мебели, оставили са само на Ана легалцето, защото тя лежала вътре като едно малко бебе. Само него не са могли да вземат. Да не споменавам имена, защото целият ни живот се промени, но ние се останахме хора и обичаме Стара Загора и живеем с достоинство в нея. Кръстница беше страхотно силна жена. Живееха до нас, ние бяхме съседи, където сега е читалище Родина, веднага блока след него. Всъщност това беше един двор Вазов с бухлатите чумшири, с калдаръма, с кладеница, с мусандрите вътре. Не можете да се представите каква атмосфера и каква обстановка имаше. А кръстник никога няма да го забравя. Сега, където е универсалния магазин, вече паметта ми изневерява, там беше централната фурна.
Кръстник стоеше прав. Той винаги стоеше прав, с едно съндъче, което Ана още пази в къща, той е цяла реликва. Там бяха билетчетата